Здравейте, приятели! Продължаваме с ден 2 от предизвикателството да обновим детската стая преди първия учебен звънец. Идеята ми е да разгледам последователно в няколко клипчета ключовите мебели в детската стая, а именно леглото, гардероба, бюрото. Много ми се иска да ви кажа и нещичко за осветление. Така че в това клипче ще ви занимавам още малко с леглото, тъй като смятам, че е много важно детето ни да има достатъчно голямо, достатъчно удобно легло. Дори да е по-мъничко, ако искаме, ако детето е, да кажем, вече на 6-7 годинки, по-добре да инвестираме в единично легло тип юношеско 1,90 на 90, отколкото да го държиме в по-мъничко. Добър вариант е, да кажем, да изберем легло, което се разтяга. Има такива варианти, които позволяват да се разтяга 1,40 м, 1,60 м, 1,90 м. Един вид леглото ни расте заедно с детето. Ако искаме вариант, в който правим стая, да кажем, с негово братче, сестриче, тогава трябва да помислим как да разположим две легла. Обикновено работим с юношеските варианти, за да сме сигурни, че е предвидено място, тъй като децата растат, най-вероятно след 4-5 години, ако са на 7 вече, ще стигнем до юношеския вариант. Така че можем да си разчертаем някакъв много груб вариант, да си измерим стаята и да видим къде бихме могли да ги сложим тези легла. Можем ли да ги сложим като буквата Г? Могат ли да бъдат едно срещу друго? Ако стаята ни е много малка, добър вариант е двойно легло. Така че по-малкото обикновено спинка на долното ниво, по-голямото спинка на горното. Сега има дечица, които не харесват такъв тип двойни легла и категорично отказват да спят на такива, така че просто трябва да питаме нашето детенце дали би му харесало, дали би пробвало. За малките стаи това е, ако имате, да кажем, стая 11 квадрата и искате две дечица, това ви е почти единствения вариант да сложите две легла, освен ако нямате изключително добро разпределение от архитекта, но е трудно. Други варианти могат да бъдат легло сандвич, т.е. то заема през деня мястото на едно легло, вечер можем да го разтягаме, стават две, един вид то се издърпва отпред, но за повечето семейства е притеснително постоянно да се издърпва и наглася. Те предпочитат децата да си имат една позиция, която си е тяхна. И много често мебелите, които се разтягат и издърпват, просто са постоянно в това положение. Така че по-скоро леглата сандвич са удачни според мен, ако планираме гости, така тип като sleepover, да остане друго детенце да преспи, а не за постоянно ползване с братче или сестриче. Можем да персонализираме, ако имаме една малка принцеса, леглото с балдахин. Можем да изберем различни плакати, но това ще бъде допълнителна тема. Ако имате въпрос, свързан с леглата, коментирайте под това видео или пък може да публикувате въпроса с ваша снимка от детската стая в нашата група Моят дом мечта и аз ще му отговоря. Чао, чао!